мнозина изопачават Божие Слово? Заради някаква цел. То е ясно защо. Каква е целта? Нещо, което свързвало не с Бога, с някакъв друг. Това е. Защо? Защото, да, пише дух на начало, други места, други работи. Пише. Защо Бог така направи? Защото Божието Слово, то е дадено. То е написано и дадено от цял свят. Всички хора да го гледат и да видят какво пише вътре. При Бога няма скрити неща. Има скрити неща. Там ги има при Бога. Но тайните са така написани, така смисъл са скрити вътре в Неговото Слово, че Бог ще даде тези, които той реши да се довери. И тези тайни не са някакви, които ще доведат до голямо богатство, да намериш къде е кивота, да го разкопаеш и да го вземеш кивота, ще останеш богат или ще те пази нещо свръхестествено. Няма такива работи. Божите тайни са скрити и те свързани с познаването на Бога. Това са Божите тайни. Не са скрити с нещо, което носи пари и слава. Не. И Бог ги дава на тези, които са Него. И тези, които Той реши да даде. И много богослови има, които цял живот се занимават с това нещо. Обаче, да ви кажа, Бог не им е открил своите неща. Те пишат какво са, преписват от другите, кой какво публикувал, но няма го това, което Бог го дава тук. Няма го живота, който Бог носи чрез духа си, няма го това пребивание от Бога, което идва. Няма го, защо? Не знам, Бог знае. Ама ние може само да предполагаме защо. Защото този, който е Христос в него, който е ръководен на духа на Бога, за него пише, че е богоухание. И след като го няма това богоухание на някой човек, значи може би или Бог не го води в момента, или просто нещо по-човешки прави. Защото Бог не го волява в човешки работи. Той го волява в Божието. Защото Той е над човека. Като от Бога, пред Бога. Тоест, всичко, което правиме, трябва да бъде със съзнание, че го правим от Бога. За да го правим от Бога наистина, не по човешки. Пак трябва ние да търсим Неговото ръководство. И пред Бога го правим също. Със съзнанието, че каквото правим, Бог вижда, чува, един ден ще носим отговорност всички тия наши действия и постъпки. Нали, пак казва, защо да се срамуваме, като идем при Него? Защо? По-добре да ми не е срам. По-добре да каже, добри верни са, добре се направи. Не става толкова лесно. Трудно се разбират тия неща. Много опит трябва, много практика трябва. Но Бог е верен да ни помогне. Важното да искаме, да последваме и каквото можем да правим за Него. Аз спомня по-рано, много такива случаи сме имали, с много хора сме приказвали. И аз и там, другите брати, като бехме на вярата София. Много грешки сме правили. Обаче вадим пука и продължаваме. И много интересно, Бог показва ми, си дава нови случаи. Кажем, Боже, ние тук приказвахме на нещо, това пропуснахме, анализираме веднага къде, с какво сме приказвали за Бога някой с един брат, който Бог много го използваше него. И веднага правим анализ. Брате, ние сме приказвали сега с този човек, така и така, кога се казва, сега да видим къде сме сбъркали. Брат вика, брате, как ще видим, дай, Словото да гледаме, вадим Библията, четеме, така Господ е правил, така са правили апостолите. Ай сега, Боже, дай ни случай, друг случай. И това веднага. Просто Бог е верен. Но ние сме търсили да бъде от Бога и пред Бога. Това е много важно. И тогава Бог действа. Имало случаи, примерно, тогава и книжки продавахме. Времената бяха други, нали? Сега април не бих тръгнал така да правя. Други разбирания съм имал. Обаче, като дойде Святия Дух, като Бог, като докосне, като дойде със своето направо Божието присъствие в един човек, който му говори за Бога, човек казва, искам да Бог да ме спаси, какво да направя? Нали Библията чете? Ми дай Библия, викам, няма. Просто вместо да раздаваме Библии и нови съвети, имаше тази възможност, нас се караха книжки раздаваме. Всичко е свършило, както и да няма значение. Въпросът е, че човека жадува за Бога. Много хора, даже по селата има стари хора, от това време са научили комунистите че няма Бог. И сега на стари години, като чуят за Бога, знаете ли как се радват? Много се радват. Тези, които са Бог си ги определил на спасение. Те говорят. Не говорят тези проявления, да не искат да чуят. Обаче ние не знаем кои са тия предопределени. Понеже ние не ги познаваме, а Бог ги познава. Затова, когато ние търсим ръководство от Бога, Бог знае как да ни ръководи. И ще ви кажа пак от личен опит. И свършвам с това. Примерно там, на едно село, преди години съм ходил, сега вече нямам ходене там. И много интересно, при всяко ходене и Бог ме води да говоря с някой човек за Бога. Защото аз повече всяки хора ги познават. Те още не познават, сега вече си измърли хора. Искам, Боже, що така сега? С този човек ме водиш така да говоря. Този човек, ние сме имали добри отношения, нищо. Обаче Бог ме води да му говоря, да му благовества. И му благовества.
дава. Човек се засмее, добре, така, може да отхвърли. Обаче Бог ми даде какво да каже. И какво се оказа? Време аз тия хора не могат да ги видят. Това е било благовестие. До тук беше. Така че, когато аз се покорявам на Бога, тогава аз вършам моята работа. И аз знам просто човек какво ще стане. Може още някой Бог да му прати. Може да му прати, може да му стане това. Просто свидетел съм на много случаи, когато е невъзвратимо пропуснато време. Тоест минава времето и каквото си казал това. Няма кой да му каже повече. И примери, много има такива примери, не са една столица. Просто не искам сега да се съдя. Ще завърша накрая, драги сестри и брати, с пожеланието, нека ние като апостолите, както са били дразновени за Бога, нека ние така да имаме това дразновение в израстване, в познаването на Бога, Бог Отец, Исус Христос. Значи цялата Библия се върти около Исус Христос, съдбата на израелския народ. Всичко това е свързано с изявяването на познаването за Бога. Закона, който Бог е дал на еврейския народ, Стария завет, Новия завет чрез Христос. Всичко това води към познаване на Бога. Всичко това води към изявяване на Божията слава в цялата земя. Нека ние да бъдем част от тези Божии предузнати и предопределени хора. Така че един ден да се радваме на Божията слава, на Божията присъствие и да не съжаляваме за пропуснати моменти да го сподели на земята. Бог ви да се